да ще викам. По-близичко. Приятно си. Добре дошла. Добре заварила да ми простиш, искам първо. Че днеска е ден за прошка. Кажи, че и прощаваш. Кажи, че и прощаваш. Засмейте с нас, бега, не чува. Не чува. Няма, Няма, гледай там. Не сме за лошо тука. Дойдохме да те уважим. На 100 години стана, на 1 век. Да надминете моите години и вие да живеете хубав живот. О, дано. Дано. Да се веселите, шалойте на дамната, няма да се карате, всички за хубаво да приказват, да правят веселби. И тъй, благодаря.